В емисията ще видите. Синята и зелената зона в Бургас се разширяват. С разпит на свидетели започна делото за смъртта на загиналите полицаи в Бургас. Осмото чудо на света построиха в Шанхай. Добър вечер, госпожи и господа. Вие гледате новините на канал 0. С разпит на свидетели започна по същество делото за смъртта на загиналите полицаи в Бургас. Припомняме, че престъплението беше извършено на 25 август 2022 година. Автобусът, пълен с мигранти от Сирия, след дълго преследване уби на място двама полицаи на кръгово кръстовище в Бургас. Делото за смъртта на двамата загинали полицаи в Бургас, които бяха пометени от автобус, пълен с мигранти на кръговото кръстовище Трапезица, започна по същество. Обвиняем за тежкото престъпление е сириецът Омар Аднан. Първото заседание трябваше да е вчера, но беше отложено. Преди него прокурорът по делото заяви, че има безспорни доказателства, като гласни доказателства и автотехническа експертиза, че престъплението е било извършено умишлено. Обвинението е за умишлено причинена смърт на двама полицейски служители, подчерта още той. Случаят от страна на прокуратурата е квалифициран като особено тежък. Припомняме, че на 25 август 2022 година, след дълго преследване от полицията и два пъти неподчинение на сигнал с стоп-палка, бе ударен патрулен полицейски автомобил, застанал на пътя му. В него бяха Йордан Илиев и Атанас Градев, които загинаха на място. Синята и зелена зона в Бургас ще обхванат още улици. Това реши днес на своето редовно заседание Общинския съвет. Предложението бе прието с 40 гласа за и само един против. Синята зона в Бургас вече ще обхване и улица Пробуда в частта и между улица Цар Симеон I и булевард Стефан Стамболов. Зелената зона се разширява с улица Поморийска и паркинга на Северния плаж. Вносител на предложението в местния парламент е кметът Димитър Николов. В докладната записка е посочено, че разширяването на двете зони ще предостави адекватна на очакванията услуга за паркиране в участъци, които са разположени непосредствено до други с въведен целогодишен режим. Територията на улица Поморийска граничи непосредствено с зона с въведен целогодишен режим на паркиране и липсата на режим през цялата година затруднява движението. За улица Пробуда в частта и заключена между улица Цар Симеон I и булевард Стефан Стамболов също се налага въвеждане на режим поради струпване на автомобили и затрудняване на движението около двете училища. От 28 до 30 юни Бургас става център на палеонтологията в България. Националният природонаучен музей при БАН, регионалният исторически музей в Бургас и община Бургас са организаторите на първия по рода си научен фестивал Палеофест. Това амбициозно събитие ще запознае широката публика с чудесата на палеонтологичната наука и най-новите открития със световно значение, направени от българските палеонтолози. Всички любознателни ще могат да се запознаят с първите намерени у нас динозаври, с древните гиганти и мастодонтите, с коня и неговите древни роднини, хипарионите, както и с най-ранните представители на двуногите примати, тръгнали по пътя към човека. Всъщност цялото Черноморско крайбрежие е много богато на вкаменелости от най-различни групи, така че имаше голяма група колеги, които си работеха и намериха интересни неща и така в хода на разговорите стана въпрос първо, че много малко хора знаят какво е палеонтология, вкаменелости, фусили. Общо взето знанията ни се изчерпват точно до динозаврите. И следващия много важен въпрос ми, добре, тези неща, които ги намирате, къде могат да бъдат видяни, да се запознаят, да се научат любопитните факти около тях. Много интересни неща. Много интересни факти ще разкажат колегите, ще покажат и включително сме се погрижили за по-младите ни посетители. Ще има последния ден арт-работилница,
където те ще рисуват динозаври. Т.е. ще се научат с колега, който хем е професионалист, палеонтолог, хем е страхотен художник. В Природонаучния музей на Бургас и сега можете да видите любопитни находки от праисторията, като челюстта на един млад дейнотериум, чието житейски път е приключил преди 10 000 години на мястото на днешната централна улица Богориди. Но по време на Палеофеста, заедно с лекциите на учените, ще бъдат представени и две гостуващи палеонтологични изложби, представящи темите за древната фауна по нашите земи и първите предчовеци, включващи уникални непоказвани пред родна публика фосилни образци. Ще бъде показано и изключително интересно анатомично точно копие на скелета на австралопитека Луси, който е наречен първата жена в света. Българската партия Възраждане и Алтернатива за Германия правят нова група в Европарламента. Възраждане ще бъде част от нова група в Европейския парламент, в която ще вземе участие германската партия Алтернатива за Германия. Двете партии имат съответно трима депутати от Възраждане – Станислав Стоянов, Петър Волгин и Рада Лайкова и 14 депутати от Алтернатива за Германия. Алтернатива за Германия беше принудена да си търси нова политическа група, след като бе изключена от Идентичност и демокрация, в която членува и френският национален сбор на Марин Ле Пен. Минималният брой членове за образуване на политическа група е 23-ма, като трябва да се представени най-малко една четвърт от държавите членки на Евросъюза. Представител на Алтернатива за Германия поискал стая за 100 души за учредителното събрание на новата парламентарна група, която ще носи името Суверенистите. Част от нея ще бъде и румънската партия SOS Румъния на Диана Шошокаа, която има двама евродепутати. В новата група на Испания ще участват евродепутати от партията Партито Свърши, която има трима евродепутати. Гръцката консервативна партия Победа, полската партия Конфедерация Свобода и Независимост, словашката партия Републиканско движение и унгарското движение Наша Родина ще бъдат също част от групата. Петима мирни жители, трима от които деца, са жертвите на украинската атака срещу Севастопол, когато бе ударен плажа в града. Броят на ранените надхвърли 140, като най-малко 27 са деца. Украинските въоръжени сили са атакували с ракети «Хаймарс». Пет от ранените деца са в тежко състояние и лекарите се борят за живота им. По време на украинската атака срещу Севастопол са пострадали хора, които са били на плажа и околностите. Говорителката на Руското външно министерство Мария Захарова смята, че Украина умишлено е избрала деня на Света Троица за удара. По думите и Москва ще следи реакцията на международната общност след обстрела на Севастопол от киевския режим. Ударът на американските ракети няма да остане без отговор, съобщиха от Министерството на отбраната. Украина нанесе удар срещу гражданската инфраструктура на Севастопол с ракети «Хаймарс», оборудвани с касетъчни бойни глави, уточни Руското министерство на отбраната. Системите за противовъздушна отбрана свалиха 4 такива ракети. Друга ракета, която се отклони от траекторията си, избухна над града. Отговорността за удара по цивилни в Севастопол се носи преди всичко от Вашингтон, тъй като американските специалисти въвеждат полетните задачи в ракетите «Хаймарс», въз основа на данни от сателитното разузнаване на САЩ. Това заяви Руското министерство на отбраната. Източник от силите за сигурност каза, че ракетите са изстреляни от украинските въоръжени сили от района на Николаев и се работи по ликвидирането на екипажа. Израелски войници вързаха ранен палестинец за джипа си, използвайки го като жив щит. Видеото е публикувано в социалните мрежи. Видеото е заснето в град Аджанин, в окупирания от Израел западен бряг. Израелските отбранителни сили твърдят, че мъжът е заподозрян палестински бунтовник, който е бил част от група, стреляща по израелски войски.
Осмото чудо на света е в Шанхай. Там отвори врати първата част от комплекса 1000 дървета, който е вдъхновен от едно от 7-те чудеса на света, висящите градини на Семирамида в Вавилон. Многофункционалният комплекс 1000 дървета е проектиран от британски дизайнерски екип, ръководен от Томас Хедървик. Комплексът се намира в района на градския парк на художествения квартал М50. В окончателния си вид той ще се простира на 300 000 квадратни метра. В сградите на комплекса ще се помещават галерии, музеи, ресторанти и други заведения. Основната характеристика на новото китайско чудо на света са колоните с 70 различни вида дървета, засадени на върха им. По план комплексът ще се състои от 1000 постройки с дървета, които ще се поливат автоматично. Втората част на комплекса беше завършена през 2023 година. Аналогичен, но с по-висок ансамбъл от дървета, сгради и колони. Преди това на мястото на комплекса 1000 дървета се намираше мелница за брашно. Старата сграда е запазена и интегрирана в новата композиция. От мелницата за брашно е останала камбанарията, която е решено да се превърне в асансьор за туристически обиколки. По-рано в Шанхай започнаха да строят необичайна сграда под формата на 9 купчета лед, всяко от които е висока 17 метра. Чудото на Шанхай напомня на древно чудо на света, което учените днес така и не намират. И още нещо любопитно, със своята дълга, безобразно рошава козена и изплезен език, куче от Лос-Анджелес спечели първо място за най-грозното куче в света. Титлата обаче му донесе и $5000 награда. Уилт Танк е кучето, израснало в Лос-Анджелес, но сега живее в Норт-Бенд, Орегон. Със своята дълга, изключително пухкава козина, то спечели първо място за най-грозно куче. Пекинезът, чиято собственичка Ан Луис получи $5000 парична награда, се класира на второ място три пъти, преди да излезе на първото място тази година. Така се разделяме, госпожо и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Спокойно.